Здравей, България! Бърза справка с специалист-конституционалист за възможни сценарии и дори оставане на правителство, не като се гласува срещу него, а като не отидеш на работа. Добре утро на доцент Наталия Киселова. Здравейте! Възможен ли е наистина някакъв обрат? Част от новото мнозинство, да речем, на някои от партиите не се ходи на избори. Сега и в последния момент трима души от тях просто се разболяват. Добро утро на вас и на вашите зрители. Тъй като гласуването е такова, че за да падне правителството са необходими 121 гласа за и повече, поради тая причина, ако внеслите вота на недоверие не наберат толкова гласове в подкрепа на проекта си за решение, правителството няма да падне. Тоест много зависи колко ще регистрират сутринта и въобще всъщност колко ще са налични. Може да не гласуваш против. Просто не отиваш. Може да гласуваш и въздържал се. Това също е в подкрепа на правителство. Две неща са важни. На първо място процедурите в Конституцията са в подкрепа на правителството. Както при вота на доверие, така и при вота на недоверие. И тъй като вота на недоверие е процедура, която е разтегляна във времето, за да може правителството да набере подкрепа, поради тая причина вота ще бъде 24 часа най-рано, след като приключат дебатите. И всъщност в утрешния ден ние ще станем свидетели на дискусията. Ако продължи до 7 вечерта, може най-рано на другия ден в 7 вечерта да е гласуването. Така по правилник, да. 24 часа след приключване на дискусията и ако продължи по-дълго, както вие предполагате към 19 часа, то по-реалистично е в четвъртък сутрин. А не, в сряда в 7:01 вечерта. Добре, нов председател на парламента кога ще избират? И може ли, ако правителството падне и то парламент си отива, може ли да не изберат заместника да продължи да изпълнява тая функция? В последната една година се нагледахме на доста различни прочити на процедурите, но според мен ще се опитат да изберат председател, защото това ще улесни максимално много работата, но тъй като новото мнозинство, ако така можем да ги наречем, които отстраниха председателя Никола Минчев, могат да го свалят, но не са се споразумели кой да е онзи, който да го замести. Uh-huh. Предполагам, поради тая причина се и позабавиха, но предполагам, че в сряда това ще влезе в дневния ред. Ако не изберат все пак, някакви 14 дни слушахме, ако не се избере, проблем ли е това после да се приема бюджет и каквото и да е друго? По принцип не, защото има 7 парламентарни групи, всяка една от тях е излъчила заместник-председател, но сами разбирате, че в момента сме в ситуация, в която е необходимо поне минимално съгласие за определени въпроси да бъде постигнато. И предполагам, че или ще търсят някой, който е с достатъчно авторитет. Сега аз мога да гадая, разбира се, но измежду заместник-председателите се вижда, че има един, който се справя значително по-добре и с чувство за хумор. Господин Вигенин. Според мен, нали, гадая, разбира се. Гадайте. Кажете ми, ако случайно не мине този вод, тия 6 месеца ограничения за внасяне на втори по същата тема ли са или изобщо не може да има вод на недоверие 6 месеца? Ако бъде отхвърлен сега по икономически и финансови въпроси, да го кажем така най-общо, следващите 6 месеца не могат да искат точно в тази формулировка. По тази тема могат. По тази тема могат, но при друга формулировка, защото тук ставаше дума за начина, по който е формиран дефицита. Публични финанси и икономическа политика. И инфлацията, така че при други нововъзникнали въпроси във връзка с развитието на икономиката, според мен е възможно при друга формулировка. Сега имало е през годините всякакви ситуации. Някой закъснява, друг го возят с патерици, само с катетър не сме виждали депутат. Тоест присъствието на всеки един глас тук ще бъде изключително важно. Има ли начин депутат, ако хипотеза, ако е възпрепятстван и не успее да достигне, да се иска някакво прегласуване? Прегласуване е възможно само в момента, в който е гласувано и следващите няколко минути. Иначе а сега след COVID дистанционно гласуване няма вече? Няма разрешено сега.
Така приеха тогава правилата, че всъщност когато е обявена извънредна епидемична обстановка. Сега, ако кабинетът не устои... Така, че не е възможно, да. Ако не устои на този вот на недоверие, чух, че първата възможна дата е, като се изчисляват процедурите, въртенето на рулетката, седмиците там, 25 септември, така ли е? Не, това е прогноза от гледна точка на най-разумната дата, в която да бъдат насрочени изборите, за да може предизборната кампания да не е през август. А не може да се каже съвсем точно, защото при третото завъртане няма срок, когато при третия мандат, така ли беше? По-скоро няма срок, в който президента да връчи на кандидат посочен от първата на кандидат посочен от втората по численост парламентарни групи. На финала в една минутка или в секунди, казуса с решение, ако трябва да има за Северна Македония, преди малко гостите казаха, нямат никакво време през комисия и през зала, трябва ли да мине, за да бъде позиция на България ветото? Тъй като комисиите на Народното събрание имат подпомагаща роля, по тая причина акт на комисията няма да има валидност по отношение на Народното събрание. Необходимо е изрично Народното събрание да се занимае с въпроса, ако комисията му предложи. А ако комисията го направи, след колко време може да влезе в зала гласуване? Най-бързо. Това е въпрос вече на тяхна вътрешна организация, но ако искат да има акт на Народното събрание, трябва да има във вторник извънредно заседание, преди насроченото извънредно заседание на Народното събрание, за да може в сряда да бъде обсъдено. Но си трябва и зала, казвате. Добре, благодарим ви. Без спор е този въпрос. Да. Благодарим ви за тези правни разяснения. Ние отиваме сега